Проектите залагат чрез безвъзмезна финансова помощ нова спортна настилка за физкултурния салон и залите за тенис, винилова настилка за залата за шах, подмяна на облицовка и настилки в съблекални и санитарни помещения в гимназия с преподаване на чужди езици Ромен Ролан. Още две от гимназиите в града са включени в предложенията за реконструкция, модернизация и въвеждане на мерки за енергийна ефективност. Професионалната гимназия по ветеринарна медицина Иван Павлов и Търговската гимназия Княз Симеон Търновски. В Старозагорско има подадени проекти за две учебни заведения в Казанлък. Днес министърът на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков представи информация за предвидените инвестиции от 624 милиона лева за подобряване на образователната инфраструктура по линия на управляваната от Министерството оперативна програма «Региони в растеж 2014-2020». По програма «Региони в растеж» на МРРБ средствата ще са на разположение на общини, министерства и университети в страната. Парите ще бъдат предназначени за ремонт на образователната инфраструктура. 75 общо са проектите по програмата, като по този начин в края общо 39 от най-големите общини в страната ще имат финансиране за модернизация.